И така, здравейте, приятели! Аз съм Supreme King и вие с втори епизод на Land of the Dead. И да, нека да продължаваме. Така. Това е втори чаптър, както виждате. Надявам се да се чувам добре. И да. Да няма лагване, всъщност то въобще няма, така че затова не. И да, да продължаваме. Тук видяхме някакво зомби, което изяде хета. Естествено. Обаче на къде? Сигурно там някъде. Така. Тук какво ли има? Нищо. Така, натам сме. И да, мисля това път да мина два чаптера. Може би за този втори епизод. Така. Стремя се, както виждате, да се целя в главите им, че да умрат по-бързо. Така. Да вземем патроните. Хапчета няма ми трябват. И да продължаваме напред. Оттам дойдехме, значи сме на там. Така. Тук обаче вече малко объркано може би ще стане. Надявам се всъщност да не стане. Така. Уоу. Тук изхъбихме вече солен брой куршуми за едно зомби само, но както и да е. Така. Или не, тук няма път всъщност. Мисля, че да. Не може от тук да се мине. What the fuck? Това зомби не трябваше ли да е умряло? Както и да е. Почти нямам патрони на пистолет, както виждате. Ще трябва да ги бия с такова. А, имал съм и такова, и помпа. Аха. Но къде ми е? Аха. Добре. Така, сигурно на там ще трябва, но и да видим тук какво има. Уоу! Целя ги в главата и нищо. Може би мислам, аз не знам, чай са. Ага, и тук има още амо. И натам сме. Така. Умирай, бе. Така, хедшот. Да видим дали и на това зомби ще успеем да набием хедшот. Аре, де. Добре, мисля, че това беше хедшот. Така. Гляваме тук какво има. Тук не знам. Тук нищо няма явно. Така. Тук само нещо да не се крие. Не, нищо няма. Да, да продължаваме. Обаче се оглеждам навсякъде, защото може да ми скочи от някъде. Вие сами сещате в последния епизод как ми се промъкнаха зад гърба. Така. Тук трябва. Продължим. Тук има хапчета, но няма да ми трябват. За сега все още не са ме хитвали, но дано и да не ме хитват за в бъдеще. Тук какво имаме? Някакво зомби. Умрял и да, натам сме. Охо, ако тук ще сме в това, въобще не смятам, че ще е добре. Тук доста гадно ще е. Фак! Умирай! Умирай, бе! Мак! Фак! И зад гърба ли ми е? Дела. Съжалявам, че употребявам някои думи, но които не трябва, но
Те много почнаха да се промъкват и това зомби вече е с по-голяма скорост. Добре, тук, дами господа, надявам се да не загубим, защото... Наистина, от всички страни, както виждате, не можем да се отървем от зомбитата. По-добре да влизаме вътре по-бързо. Добре, наполовина сме се излекували. Момент само. Нещо тук не виждам. Да е на тук пътя. Явно някъде тук трябва да е. Да, на тук виждам нещо. Какво е това, бе? Това може би... От тези храсти не виждам. Не, това не знам какво е. Така. Я им на там какво има. На тук какво имаме? Не, не, дами господа, от тук дойдехме. За Бога. Съжалявам за това, което се случва, но вече на тук и аз не знам на къде трябва да ходим. Може би... Не, не, нещо тук не ме съмнява. Тук да няма някъде път на някъде. Това е било такова. Какво ли трябва да направим тук? Мисля, че не знам. Като цяло. Така. Може би трябва да се качим някъде. Но не знам точно къде, за Бога. Което е тъпото. Или пък сигурно трябва на тука да ходим, не се знае. Но едва ли. Или пък от тука да видим дали има някакъв път. Но не, дами господа, има някакъв камък тук, който... Или... тук има такова. Това дали е пътят? И мисля, че не е пътят, дами господа. Поне... Така и така сме тук да си вземем хапчетата. И... Мисля... Да, докато намеря пътя, да спра клипа. Така, отново сме тук. Намерих, дами господа, пътя. Тук виждам и едно зомби. Дали ще ми стигнат курушумите? То пък аз нямам. Бряре! Така и така не ни стигат патроните, дами господа. Или пък не, то би трябвало с нещо да отключим най-вероятно вратата. И явно ще трябва да вземем и ключа. Но откъде трябва да го вземем? И да, тук виждаме. Какво виждаме? Лопата. Тук са гробища, лопата. Ими, айде да я вземем. А тук виждаме още нещо. И какво ли е то? Хапчета. Това какво са? Някакви клещи, може би, не знам. И аз... Но! Този пистолет, ако толкова малко демидж хаби, няма никак да е добре. Искам поне да ги разчистя.
Къде отиде другото зомби, за Бога, дами и господа? И както и да е. Сигурно с тези клещи може да се отваря вратата, и аз не знам. Това, всъщност това мисля, че видях нещо като, не знам. Един какво. Нещо като, да, верига. И с това се е махало веригата. Ето защо са били тези клещи. Или каквото е там. И продължаваме напред. Така. Откъде? Да, вратата тук е затворена. И да. Нагоре сме. Кръвта ни обаче не е много... добра. Наполовината е. Но тук поне пък виждаме хилвам, да се хилнем. И да, вече е на макс. Това е добре. И на къде трябва да ходим, дами господа? Това е въпросът. Може би... Аха! Ето защо е било това изкачване. Тука. Но това зомби нещо... трудно умира. И защо ли не ме напада, и аз не знам. Както и да е. Опа. То тук май не е вече задължително да сме горе. Мисля, че тук някъде има път, да, надолу. Тук вече става малко кофти. Оо! Ланшот, това си го биваше вече, дами господа. Както виждате, има патрони на помпата. И тук вече сме навън. Но това зомби защо ли не ме напада? Нападна ме чак, когато го убих, за Бога. Накъде ли трябва да ходя тука? Тука... Малко ми прилича на първия чаптър районът, така да се нарече. Уоу, това зомби доста забързано. Трябва да се оглеждам често зад гърба ми. Но там какво ли има? Преди да влезем в къщата. Да видим само какво има. Чувам някъде зомбита, но... Не знам точно откъде. И да, явно трябва да влезем вътре. Или пък тук какво има. Не, тук не можем да влезнем все още. Сигурно ще трябва да правим нещо там, но първо трябва да влезем вътре. Тук трябва да се пазим. Това зомби живо ли е? Кът сена. Тук това зомби... И както виждате, ще трябва да разчистваме бая зомбита сигурно. Така. Взимаме патрони. Някакъв телефон имаме тук. И зомбита. Които не са много слаби. Я да навън да излезем по-добре. Тук гледам даже навън, все едно е по... безопасно един вид. От
тези зомбита. Пък после ще видим в къщата какво трябва да правим. Така. И така отново сме тук. Играта ми крашна, дами и господа. И отново стигнах до тука, така да се каже. И аз не знам защо ми крашна, честно казано. И нека да продължаваме. My neighbors were dead. I didn't know what the heck was going on, and I was scared to death. Reports of violence are coming in from neighboring states. We're unsure at this moment what to make of the situation. The governor is telling everyone to stay in their homes and has issued a, one moment, folks. Something has just come up. Yes, I'm getting reports that the, I'm having trouble reading this bulletin, but I've been told this has been confirmed by official sources. It appears that и така продължаваме. Тук мисля, че това го минах и в това. Преди да ми крашне, преди малко, но както и да е. Така, с момент само да ги разчистим. Те зомбите обаче много почват да ме бият. Което никак не е добре. Бягай. И още едно, както виждате. Добре, не успява да ме удари. И сега какво трябва да направим? Взем крушуми и сме на ужасно малко кръв, което никак не е добре. Тук какво ли трябва да направим? Я по-добре да се хилнем. Вътре мисля, че имаше нещо за хилване, защото... Или пък не знам. Трябва поне по-бързо да... се хилнем. Защото... мисля, че и вие ги чухте. Почват да идват. Така, това зомби защо ли бие вратата обаче? И аз не знам. И да. Приключихме с... този... чаптър. The shortwave radio said that the military had some sanitizers set up in the city. I was running low on supplies and starting to go crazy all by myself. I had nothing to lose. The city looked like a war zone. Roads everywhere were blocked. I didn't know where to go until I noticed a flicking light in the hospital up ahead. Someone was signaling SOS. I wasn't gonna let a few block roads stop me from getting to another living person. I'd go on foot. И така, дами и господа, тук ще се разделим, защото мисля, че минах два чаптера, че и половина с този епизод, така че надявам се да ви е харесал. Лайквайте, коментирайте, абонирайте се и до следващия път.